Веси и Влади, здравейте! Какво правите? Намитахме идваме от училище. Не знам кой колко е било, но често. малко. Вие са какво, 12 клас? Не бе, 11. 11? Да. Вие още сте чака рака. Всъщност, за какво сте ни на гости днес? Ами, на гости сме заради Влади, който е бибой. Да ни разкаже и да го поразпитва малко. Влади, какво е бибой? Бибой това е танцор, който танцува брейк танци. Идва от битбой, защото танцува е на много специфичен бит, брейк бит. Самите танци започват още от 60-70-те в Бронкс, един от най-бедните квартали на Ню Йорк. Общо взето започва сред афроамериканско население, което няма абсолютно никакви пари, живее на прага на беднотията. Хип-хопа, брейк танците, графитите, диджеите, МС-тата. Това са нещо, което ги обединява и за мен лично аз го виждам като начин на оцеляване. Тебе как те е запълни това? Ти си един бял млад мъж от България. Чакай точно, понеже е рано да ти искам данъчната декларация, но все пак какъв е материалният ти статус? И ти ли се топлиш в студерите великденски нощи с варел, запалил подходящи подръчни материали или как я караш, приятелю? Не, за щастие не използвам танците като начин на оцеляване, както нашите мурги да събратя. За разлика от тях, от тогава сме имали много години. И в момента хип-хопа коренно се е променил. Даже не се превърна в нещо, от което могат да се изкарат пари. Да станат много комерциален. Ти кой хип-хоп предпочиташ? Old school, new school? Old school. Колко Златните old school? 90. А ти от кога танцуваш? Танцувам от 5 години и половина. И как се запали? Ами, аз съм от едно малко градче, наречено Видин. Много е бедно. Много малко хора има. Започнахме в квартала с приятели. Като малки още правихме се на нинджи, фриранали, какво ли не. Един ден Имате цяла крепост там, която е подходяща за това. Да, цяла крепост и ръка си имаме даже. Аз също си имам родал там. Евентуално можеш да познаеш чичо ми, той е известен като Жан Звяра. Не ми е познат. И по-добре, може би. Значи започнахме просто така в квартала, всичко започна просто като игра. Отначало търсихме някакви постелки, крадяхме балатоми от различни места, търсили сме балатоми мукети от кофи, колкото да не си трошиме главата на голия цимент. Винаги има кражба в хип-хопа, виждаш ли? Има, Къде балатоми, къде някой семпъл да цапнеш? И оттам вече някои хората се отказаха, други си продължиха. Аз вече се занимавам с това за 5-та година. Бибоинга има 4 основни движения. Това са Top Rocks, стъпките, които правим горе, Footworks, различни движения на земя, Power Moves, тези по-бързите и динамични движения и Freezes. Това са стойки, които обикновено се използват в края на нечие влизане, просто за финал.
Някои от моите любими движения са, както видяхте, например, джакхамър. Това са подскоците на една ръка. Тях първоначално съм ги видял по видеоклипове и след това, когато вече се запознах с по-напреднали танцори и след това те ми показаха как всъщност се изпълнява и така нататък. Всяко движение си има своята история. Определена причина, поради която се прави. Да кажем, в началото просто са били различни видове топ-рокс. След това DJ Kool Herc вкарва доста интересни африкански барабани, което води до чисто подводяване на хората, които просто почват да вършат някакви удници на земя. И така, докато не се появява първия уиндмил или така наречения хеликоптер. Даже някои хора твърдят, че хеликоптера е убил танца и вече това нещо се превръща в нещо напълно различно. Във Видин, да кажем, вече почти не останаха танцори. Там нещата са доста западнали и наистина развитието е почти никакво, докато тук в София тук има танцори от цяла България и много различни стилове. Ако искаш да се обогатяваш и така нататък, това е мястото. А всъщност, как се нарича момиче, което танцува такива танци? Предполагам, Big Girl? Би-бойка. Между другото, това АБХМ на Деси ме навежда на мисълта, че тя знае нещо, което ние не знаем. Да, е така много информативно го питам, колкото вие да добиете някаква представа, защото аз съм доста наясна. Питай го още по-информативно, защото ние изобщо не станахме наясно. Аз само запомних думата балатон. Ситуацията с стрит шоута протича горе-долу последния начин. Трябват ни пари. Било то за благотворителност или нещо друго. Или за батерии за Ghetto Blaster. Или балатоми. Събираме се там известно количество хора, взимаме Ghetto Blaster и просто отиваме на някакво по-оживено място. Пускаме кастофона и почваме просто да танцуваме. В течение на 10 минути се събира достатъчно количество хора и оттам просто всеки излиза, показва каквото може и просто се забавлява. Но като цяло всичко потича много свежо и това може да се нарече доста любимо занимание. Аз имам главно двама танцори, които могат да се нарекат моето най-голямо вдъхновение. Първият от тях е B-Boy Cloud, както вече казах, Skill Methods Crew. Просто той има напълно различен начин на танцуване, понеже смесва хип-хоп танци и джаз танци и се получава нещо много елегантно и красиво. Също така, може би най-голямото ми вдъхновение, това е B-Boy Fuego. Мога да се похваля, че той е човек, който ме всъщност научил как да танцувам и как да се изразявам. Fuego от испански подчертавам, че означава огън. И този човек наистина, буквално когато влезе да танцува, просто пали всичко. Да, всъщност изкарвате ли някакви пари от това нещо? Аз предполагам, че вие сте поне 5-6 човека и едва ли. Повече даже. Да, изкарват се даже доста прилично. За побиричка след училище. Не, то зависи кога се прави, колко човека са и къде. Защото не изкарвали и по... Ама тия важните въпроси, къде, кога, защо и така нататък, по принцип са ясни. Струва ми се, че преди малко Влади каза, че си носиш и си пускаш касетката. Наистина ли действате с касетофони още? Да, имаме си точно касетофон от 70-те години. Един такъв голям... Гепен, сигурно? Гепен. Той не е гепен. Почти. Едва ли си го купил през 70-те? Ами всъщност да, истински му притежател наистина не знае за какво се използва в момента, така че до някъде е гепен. В интерес на истината взехме и нов касетофон, който е, нали, но разликата между стария и новия е доста голяма. Да, стария си е чисто old school и просто е неповторим. А вие всъщност, каква е вашата връзка? Какъв начин се познавате точно? По начина на училището. Начина на училището. Това е Чичо и Деси Звяра. Не знам дали си чувал. Да, учим в едно училище и сме един випуск. Даже танцуваме заедно от време на време. Добре, ти донесла ли си някакъв хип-хоп? Или да чуем? Не. Нищо, сега ще имаме Васил, какво има на компютъра. Разбира се, че имам Beastie Boys. Супер.
Хараджуку е един район на Токио, може би той е най-модното, най-шантавото място на света. Това е новата модна столица, може да се каже. Защото всяка събота там излизат младежи, които са представители на различни субкултури, на различни младежки движения. Събират се заедно и си живеят много добре заедно. Това са лудитки, киберготици, готика, пънк, метал. Има типично японски такива, казват се кавай, декора, вижуал кей. Неща, които тук май не сме чували в България, но са адски, странни, невероятни. Страхотна гледка е. Нашите улици са твърде скучни. И затова и аз реших така да внеса една цветна нотка, да. Моето участие се състои в това да организирам кастинг, за да намерим подходящите модели. Аз проведох кастинга в интернет, понеже имам голямо количество фейсбук приятели, от които голямата част процентово са момичета и тук-там модели. Но общо във всичките ни арт-фото сесии гледам да използвам момичета, които не са професионални модели, за да изглеждат по-реалистични и по-креативни. С грим и мода се занимавам някъде от 4-5 години, иначе съм завършила съвсем други неща. Моето първо образование е биология. Не мога да бъда поставена в рамки, някой да ми казва как да се обличам от до да ходя на работа. Аз съм човек, който обича да бъде свободен, да твори, да се изявява по този начин, но в хода на моето изследване на японските младежки движения аз открих, че те всъщност не са чак такива бунтари, каквито сме ние тук и изобщо каквито са западните движения. Защото, да кажем, да си припомним хипитата. Това са хора с много силно изявени социални търсения, с граждански позиции, с политически дори. Говоря за младежите на Запад. За младежите в Япония аз не откривам чак такава активност. По-скоро да, те са бунтари, но те са едни пасивни бунтари. Техният бунт остава на ниво визуалност. Само както изглеждат. Да, през уикенда те отиват на Хараджуку, обличат се по този невероятен начин, демонстрират една своя индивидуалност и различност. И понеделник те отново обличат своите униформи, отиват в училище, в университета, в офиса и се сливат с цялата тълпа. Тоест, техният бунт е визуален. Всеки персонаж си има свое излъчване. Съответно, Лолитата, това е сладко момиче, което трябва да изглежда добро, симпатично. Усмихната ли? Не точно усмихнато. Самия младежки стайл и стайлинг предполага, те са тинейджери. Тинейджерите винаги са недоволни от живота и се цупят на някого. Те са бунтари. Да, бунтари. Докато, примерно, Dark готика и киберготика, едната трябва да е по-грациозна, докато другата трябва да е наистина сърдите на мусина. Нали? Тя е нещо като българските... Dark готика. Да, Dark готика. Тя е нещо като българските метали, нали? Които са недоволни. Блек метали, обаче сигурно. Да. Някои от елементите, които носят Хараджуку почитателите, са вдъхновени от музикални стилове. Така да кажем, тези, които се обличат в стила Visual Kei, обикновено това са рок-музиканти, изпълнители на G-рок и при тях вече си има характерните атрибути и аксесуари, които са до голяма степен и сценични, защото все пак те са супер екстравагантни и по този начин излизат и на сцената. Дарк-готиците предполагаемо слушат дарк-готик музика, но това са движения не толкова свързани с техните музикални предпочитания, както е при нас и в западните страни, а по-скоро това са едни визуални експресии. Това е една фешън култура. Аз правя прическите по този проект Harajuku Girls. Аз лично, може би от 3 години съм се сблъскал с тази мода. Стана ми много интересно, като видях първите такива момичета. Видях, че много от изпълнителите световните взимат и да ги използват в свои клипове тази визия. Наистина... Те са доста нестандартни. Абсолютно. Много различни. Коренно различни като коси, като дрехи, като изобщо лайфстайл. Когато чуеме Хараджуку стил, Хараджуку момичета, ние си представяме всичките тези пъстри, интересни хора, които обитават района на Хараджуку. Обаче аз като стилист, докато създавах всичките тези образи, се натъкнах на нещо много интересно. Абсолютно всички елементи
на всички тези младежки движения са базирани на европейската култура, на различни моменти от европейската мода, различни цивилизации, култури. Така да кажем, ако погледнем лолитките, ами това не са нищо друго, освен едни рококо и барокови принцеси. Те даже са изрусени, те са на букли, нещо, което нали, не е типично за японците. Разбира се, да не говорим за готика. Да кажем пък при стила косплей, това нали, от английски преведена абревиатурата значи costume play. Това са хора, пък, които се обличат в стилове базирани на различни филми, холивудски, на анимации. Може да видите подвижни Алиси, Батмани, Супермени. Там пък е много силно влиянието на американската култура и на Холивуд. Аз откривам един фетиш изобщо в японското общество към всичко западно. Вероятно, аз си обяснявам този феномен с това, че вероятно те го асоциират със свободата. Занимавам се около 5 години някъде, като последните 4 години се специализирам специално в модна фотография. Ама учил ли си или? Завършил съм курсове, всичко друго вече с workshop и най-вече информацията, която може да се намери в книгите и интернета. И теория, практика? Практиката най-вече в Русия съм практикувал по workshop. Това е интересно, къде си бил там? Ами аз самият съм от Санкт-Петербург. В момента се наблюдава в България един бум на момичета, които искат да си правят професионални фотосесии. Да, много мои приятели го правят и им се чува добре за какво ви е. Ами аз искам да допълня едно нещо, понеже аз навсякъде гледам момичета пишат професионалните ми снимки или My Professional Pictures. Така. Искам да кажа, че не всички снимки, направени с професионален фотоапарат в студийна обстановка, са професионални снимки. Защото това са млади хора. Тинейджери, има и хора в така студентска възраст. Като цяло това е младежко движение. Винаги тези стрит движения са бунтарски, са характерни, разбира се, за младите хора. Да, и до някъде, до някоя възраст и после спират да бъдат такива. Ами не знам, защото моите наблюдения са, че тук има рокери, които са 50-60 годишни. Аз не съм виждала храджако момичета, които са на тази възраст. Определено те са така по-млади хора. Бунтарт. Телевизионен проект по БНТ 1 и в интернет. За живота от младежка гледна точка. Та на какъв фестивал си била? Ами един фестивал за танци. Танцова работилница, който включваше workshopи по модерни Бродуей, джаз, хип-хоп, балет. Вау! Ами вау си. Къде се намира? В музикалния театър беше една седмица. Хореографката по хип-хоп беше една много готина девойка. Тя е от LA. Всъщност там танцува сега и е много добра наистина. Hey, I can be the answer. I'm ready to dance when the vamp up. Then when I hit that dip, get your camera. You can see you in that bitch shit's the pamper. In the digging that young sister beacon. The bitch who wants to compete and I can freak fit that pump with the peep in. You know what your bitch become when her weave in. I just wanna sip that punch with your peeps in. Sit in that lunch if you sweet. От колко време се занимаваш с танци и защо избра хип-хоп? Занимавам се от 3 годишна, сега съм на 26. Майка ми е учител по танци, преподава джаз и един път просто ме взе със себе си. Страшно ми хареса и реших, че това е с което искам да се занимавам. Исках да стана балерина, учих балет до 16 годишна. Тогава хип-хопът все още не се преподаваше в зала. Но когато навърших 16, вече имаше класове. Започнах да ги посещавам, влюбих се в този танц и знаех, че искам да правя точно това. Най-трудното в хореографската професия е да комбинираш отделните идеи, които имаш в главата си. Съставянето и измисленето на хореографията отнема много повече време от самия танц. Щом веднъж вече имам концепцията, всичко друго си идва на мястото. Някъде по 4 часа на ден се танцуваше конкретния стил. Някои хора ходеха и на всички работилници, което от сутринта от 9 часа до 5 примерно. И постоянно танци. И доста така добре дойде. Тази работилница е специализирана в хип-хоп танци, който на мен малко ми отбяга. Аз съм по-специализиран в брейк танци. Той е специализиран, да. И в смисъл, дори да бях в София, сигурно ще си да е малко страх да се запиша, защото нямам нужната основа. Вие като танцори би трябвало да имате
много малък праг до това да станеш барабарист, например. Във Видин точно това беше, че губеше се връзката с музиката. Нямаше, нали, някой музикант, който да ни обясни това и това. Аз на втората година, след като започнах, чак тогава разбрах, че музиката се дели на осмици. Трябва да почувстваш нещата, докато се учиш. На пръв поглед хип-хопът не е класически танц, като балета, и въпреки това винаги има върху какво да работиш. Понякога човек буксува на едно място и няма напредък. Защо се получава така? Защото когато работиш сам, няма кой да те мотивира да ставаш по-добър. Какво мислиш за ученето на движение от интернет? О, не ми харесва. Разбирам, че човек не винаги може да посещава класове по хореография. Тогава интернет филмчетата са добър инструмент, за да натрупаш малко повече знания за историята на танците. Но ако наистина искаш да се научиш, е важно да намериш хора, които наживо да ти обяснят и да ти покажат какво се прави. Защото има голяма разлика между телевизията и истинския живот. Смяташ ли, че си бунтар в танците? И да, и не. Повечето хора изобщо не смятат, че хип-хопът е истински танцов стил. В този смисъл аз им противореча и да, бунтар съм. Правя нещо, което не е признато за танц, но хората моментално го обикват, щом видят добре показан хип-хоп. От друга страна, не съм непременно бунтарка, защото съм готова да слушам, да гледам и да приемам много нови неща. Година си 12 клас. Какви си ти плановете? Какво мислиш да учиш? Свързано ли с танците? Любим въпрос. Нали? Всеки ме пита. Това мама особено, примерно, и тати. Ами аз лично, нали, да, танците си ми най-голямата страст, но не виждам каква би била ползата, ако ги учим в университет и така нататък. Има изключително много танцори, както в България, така и в чужбина, които не има нужно това академично образование, за да предоставят някаква гениална хореография. И затова търся различни начини, по които могат да продължат танците. И мисля, че, да кажем, киноизкуството е един от тези начини. И затова режисурата доста ме влече и бих пробвал да се занимавам с нея. Значи си се ориентирал към надпис. Нещо такова. Дядо ми никога не ми прости, че не станах адвокат. И още се опита да ме кара да уча второ висше и така нататък. Вкъщи има ли спорове? Определено. Те нашите искат да спасявам света, да изкарвам пари, едновременно да съм къде ли не и такива, нали, разни неща, които са... Те всъщност не могат да разберат, че ти мога да спасиш и с танци. Ами да, това е така. Но, нали, както всеки родител, те искат просто детето им да е осигурено, да има пари и да не му се налага да танцува в полезите и да се бие с кучетата. Добре, мене ми обягва разликата между брейк и танците са ми ясни, обаче хип-хоп танци, какво ще рече? Това не е крип-лоука на Snoop Dogg, нещо друго е, може би. Там всъщност има доста стилове. Има локинг, има лакинг, има попинг. И всеки си е специфичен с нещо. Иначе има и New Style хип-хоп, което ние нещо такова правихме с малко олдскул елементи. В брейка, например, има много повече силови упражнения и така нататък, много повече експлозивни неща. Докато в другите танци повече се набляга на горната част на тялото, докато се танцува. Но, както да си каза, трудно бихме обяснили по радио. То всъщност аз, доколкото си спомням от по-младите ми години, тези би-бойовете имат някакви крилта, нали така? Твоето как се казва? Монстрайп. И колко човека сте, какво правите, колко често се виждате? Многобройни сме, по целия свят сме. Видин, Враца, Монтана, USA, екипът, навсякъде сме. Тези неща се получат на улицата. И има още хора, които продължават да го правят на същото място. Улицата, нали, това много хора си викат, това момче горкото излязло да танцува на улицата, сигурно няма пари. Но те не се замислят всъщност, че да излезеш на улицата, там имаш най-широка аудитория.